Искам да те питам за традициите в Чечня. И mm -hmm. кои са най-странните от тях? Най-странните от тях. Ами, да. била съм на интервюта на Слави Трифонов преди няколко години. Точно там бях го споменала: това е най-странното. Примерно, а, когато по време на брак, жената, когато са жени, тя е длъжна да седи три дена в един нагъл и <право> <право> няма Извините. правото да говори, <право> няма правото да яде. И не вижда мъжа. И реално тя стои като статуя, и всички хора идват да се снимат с теб. <ръква> <ръква> Това е моят брак. <ръква> да. И ти нямаш право да говориш. Държиш една <ръква> чаша за свода и чакаш да ти пуснат паричка. В <ръква> <ръква> <Да>, водата вътре. Да. <ръква> за <ръква> да имаш правото да говориш с приятеля на мъжа си. Може но, и да не е толкова възпитано, че се смея, защото в крайна сметка има няк... смешно. Да, има някакви хора, които вярват в това нещо и... Да. И... и сигурно ги вдъхновява по някакъв начин или ги зарежда. Традиции. Но традициите понякога <сък> са много странно нещо. Да. Значи, стоиш права, с чаша, с вода и чакаш някой да ти пусне монетка в нея. Не монета. Трябва да е а, хартиена. Хар... Какво хартиена? Пара. Хартиена, пара, как хартия на пара? И примерно 100 долара. А, банкнота. 50 долара. И е, веднага да, ще се на мокри. Да. Няма значение, е вътре. Okay. <laughs> Трябва да е вътре. Okay. <laughs> И след това, вече като мине брака, жената има право да говори специално с този човек, но с другите няма право да говори, ако не са ти пуснали паричката. Нали банкнотата, извинете. <laughs> а, добре. <clears throat> това е една от традициите. Да. Има още много. М моля те, говори. Затова съм те извикал. Ти си в крайна сметка еротичен модел, но на нашия разговор няма да бъде с акцент това, въпреки че ще го споделим и ще го споменем. Да. Но има много по-съществени за мен неща от твоя живот. Имаш фантастична биография. И затова нека да караме едно по едно за традициите. А, другото което, нещо, което най-много мразя е след развода се отнема детето на майката. Въпреки, че закона е до 7 години мусульманската религия, детето трябва да е до майката, но ако мъжа има по-голяма по власт в правителството, просто ти го отнемат. И майката цял живот древе и трябва да страда за детето си. Аз не съм единствена, не съм първата, не съм последната, на която се е отнели детето. Често се случва майките да реват да ходят да търсят децата си. Има много такива пострадали жени с психични проблеми, които са се развили от тормоз и унижение от страната на родата на мъжа. Това е нещо, което не ми харесва в Чечня, защото аз съм една от пострадалите. Причината да ми отнема де, а, детето, нали, правата, защото аз все пак имах някакъв шанс. И миналата година бях отишла <към> два пъти в Москва, защото ми даваха контакт къде да се обърна, за да оправя документите и крайна сметка нищо не можах да направя заради войната, защото банковите сметки бяха затворили на европейски граждани. Пък аз друга банкова сметка нямам там. Щях да закъсам, обаче пак успях да се върна някакси от там. А... Нали, след всичко, което се стана, бях много депресирана, защото това е мечтата ми да се видя детето. Свързах се най-накрая с баща ми. Баща ми каза, че тотално са отнети правата, защото съм еротичен модел. Тоест, аз нямам правото никога да го търся и самата Чечня е много ограничени хора. Там хората им втълпяват в това, че нашия начин на живот е дяволски. Ние сме дяволи за тях. Цели 52% от хората, които гледат съдържанието ми все още не са се абонирали за канала. Скъпи приятели. Ще ви помоля да цъкнете този бутон. Това е важно, защото по този начин аз ще вляза в алгоритмите на YouTube. И това, което аз правя, ще може да достига до много повече хора. Абонирайте се! Цъкнете една камбанка. Много сте големи. Благодаря. А, наричат на Шейтан или? Да, Шейтан, а по-точно наричат а... как би ще я дума? Керст. Думата керст обозначава всички хора, които са християни. Аз съм се сменила религията и това още повече настрои целият народ срещу мене, защото аз съкрих, че съм чеченка. Работех в Москва като модел 3 месеца и ме питаха на един въпросник, кажи нещо на чеченски, аз взех, че го казах и бивше ми мъж до ден днешна се още ме следи, супер много ме ненавижда. Зай, е, го засне това нещо, пусна го в Чечня и от нататък почнаха да измислят сумати истории и лъжи за мен само само да не мога никога повече през живота ми да се върна в страната ми. Това много беше такова long story short, нали? На short го казах, да. Три изречения, 10 години събра. Постарах се. Какво е чувството да не си виждала толкова дълго време детето си? И да, и, и, да знаеш, че може да не го видиш никога повече. Еми, аз се разболях. Че той е живо. Аз разболях накрая от това. А, попаднах в болница преди рождения ми ден тази година, на 19 януари. И лекарите мислеха, че разбира се, след употреба на наркотици, но след като провериха документите, те видяха, че аз просто имам липса на 5 вида витамини в организма ми а, uh, имам проблем с хормонални проблеми. щитовидната ми жлеза е разпусната и ми откриха допълнително и рак, но аз за него горе долу и преди съм го имала, съм го преборила и в момента пак го преборих. Преливания на кръв. Минах всичко това. Просто се разболях от депресия и нямаше никой до мен, който да ми каже, нали, стегни са. Абсолютно сама бях. Разделих се с най-любимия ми човек. Uh, буквално бях се затворила. И много тежко го преживях. И накрая празнувам рождения ми ден. Единствен приятел ми подаде ръка и бях много щастлива, че има поне един човек до мене. И на рождения ми ден едни хора почнаха ма турмозят, от което по тотално бърнаут получих. Разбираш ли, бърнаут. Психически срив. Защото, разбираш ли, аз разбирам три ножа. То беше направо буквално, ако не е, седем ножа в гърба ми. И взех се в ръце, сдобрих с родителите ми покрай този случай. Родителите ми казаха казах ми ти, казах ми ти, пък аз бях много влюбена, загубена. И на 100% вярвах на мъжа ми, защото той много е правил за мен. Не очаквах да излезе такъв нали, безсърдечен човек. И да, вече съм по-добре. Вече го изживявам, но ме е докара до болест. От психи... Да. Като влезе в студиото ми, това, което казах на моя колега тук е, че ти просто можеш да удариш с чук човека, със своите информации. Просто в много кратко време да издадеш такива подробности и детайли от своя живот, които са наистина фантастични. С тяхната м и ексклюзивност, и интимност. И, и това са едни много сериозни трудности, през които ти явно цял живот минаваш. Мене ме е страх да ги споделя на хората им, да им кажа, че за тази известност, за този външен вид и за всичко, което аз всъщност притежавам имам, аз съм получила много висока цена. Цената ми да имам свободата и да бъда щастлива в България и да се намирам срещу, нали, сред българи, които ми помагат, ми подават ръка в най-тежките моменти, е цената да се лиша от детето ми. Мисъл... Винаги, когато искаш нещо, плащаш някаква висока цена и цената не трябва да искаш много. Не трябва да искаш от Господ много, защото не знаеш дали мога да платиш тази цена. Аз съм приела този факт. Платила съм с времето си, платила съм с честност. Хора, които са ме изгубили, те са ме изгубили, защото аз съм винаги, винаги била точна с тях. Ако се чудят, що не ги харесвам, ами защото не съм видяла нищо добро в тях. Може би някога е било това добро към мен, но докато са имали изгода. Когато една изгода спре, хората показват истинското си лице маската се сваля и почват да тъплюят зад гърба и да се опитват да изкарат най-голямото чудовище, защото съм правила за тях много. Но за тях е неприемливо да го кажат, защото те просто са неблагодарни. Нали, това е един вид хора. Но има други хора, които са ме послушали, са ми подала ръка, кога, когато са били в най-тежкото им състояние, до ден днешен са до мене и са ми благодарни за това. Аз имам много стеснено обкръжение. Просто толкова много хора са ме предали и тотален шок съм била, защото аз ги виждам, те ми споделят толкова лични неща, аз споделям мои лични неща и те ходят да ме ополюват и аз не мога да си го обясня защо явно има винаги завист и някаква изгода към мене, като спрат вече да, из, да могат да ме използват, като да им плащам сметките, да им уреждам връзки, да ги карам наляво-надясно, защото аз съм го правила, аз съм плащала, за да имам приятели. Буквално това правих. Беше ми самотно. <сък> Брати и сестри, това беше разговорът ми с Марха Осмаева. Задължително обаче да изгледате още два епизода, които ви препоръчвам. Този с Еленко Ангелов и този с българският талант в плуването Антони Иванов. Чао!